хора, без да исках бях спрял видеото и сега това е трета част. Сега сме на гара Перник разпределително и тук ще снимам някои от локомотивите, които се ползват за прекарване на товарни вагони. Ето това е. Здравейте, ягодки! В момента сме в АК 50-112, прибираме се от Перник. Бяхме на един фестивал, в Корея се казваше. Имаше корейски предизвикателства, храни и култура. И така, сега може да си имаш на мен. Да, ето аз отдалече, ако мога да зумна, ще видите един маневрен локомотив. Такъв ще се види по-добре като тръгне, което всеки момент ще тръгнем и ще видите. Ето сега тръгваме и ще видите едни от маневрените локомотиви, дето повечето не ги ползват, но това го ползват за сега. Беше движение като отивахме към Перник. Ето го. Това е маневрения локомотив. Да, той беше още от деми тук. Да. И натам товарни вагони и такива неща. А дали ще се види локомотив някакъв? Съмнявам се. Чакай, сега тук има едно депо и може от тук да има някакво. Да. Там има едно депо, има едни там локомотиви. Не знам дали може да ги видите. Ще зумна. Ето ги там. Аз все още ги виждам. Виждате ли си някакви? Да, видях ги. Супер. И от другата страна са товарните вагони. В тях има скрап. И това е общо взето. От тук свърши товарните вагони, няма повече локомотиви и се прибираме към София. И това е. Ако искате, лайкнете и се абонирайте за канала. Правиме колаб с Крисиан. Както и моят канал Strawberry Studio. Да, вероятно някои ме знаят вече. Ако не ме знаете, отидете, вижте ми канала, също е много хубав. Абонирайте се и за неговия канал, защото първо ще качва хубави видеа и с мен също. Така че, да. Ние заедно ще правим видеа и този канал ще се поддържа до... Даже направо като стана машинист. Да. Ще качвам също. Като станеме. Да, като станеме. И това е общо взето. Да ви е харесало отново видеото и това е чао от мене.